Здравейте, добър ден! Аз съм Петър, на 32 години, от град Ямбол. По образование съм висшист. 2016 година завърших Икономически университет Варна с специалност аграрна икономика. От тогава не съм практикувал по моята професия. Едно лято работих като фотограф на Златни пясъци, след което така се отвори доста голямо желание да бъда фотограф за бъдеще и така реших да замина за Англия. Живях в Лондон 9 години, като основно се занимавах с фотография и продажби, след което преди няколко месеца, около 5-6 месеца, така реших да се завърна в родния край, в Ямбол, и да почна да се занимавам с зеленчукопроизводство в оранжерийно зеленчукопроизводство. Така, малко за моето семейство. Баща ми, по-скоро, той около 30 години се занимава с земеделие, като той специализира в житните култури, като пшеница и слънчоглед, които са основни за България, но не и в зеленчукопроизводството, по-скоро в градината, за семейството. Така произвежда достатъчно за нас, но не и за пазара. И така аз реших да се занимавам с това. Така да ви запозная малко повече с проекта, който така съм намислил, съм решил да покажа в следващите епизоди. И това е една оранжерия с големина около 120 квадрата, която, нали, така, по-интересното за този проект е, че с него аз ще ви покажа как може да използвате така наречения изкуствен интелект или ChatGPT, да ви помогне да вземете всяко едно решение, като започнем от съставянето на оранжерията, какъв вид напояване ви трябва за оранжерията, какви сортови домати искате да гледате, болести по доматите, инсекти по доматите, така, една схема за засяване на доматите. Така, абсолютно бих казал за целия процес, как той може да бъде изключително полезен. Както споменах, аз нямам абсолютно никакъв опит в произвеждането на зеленчуци, като цяло в гледането на растения. Дори нямам едно вкъщи, което съм изгледал правилно. И надявам се в края на сезона да имам какво да покажа. И може така да не съм толкова полезен със самото производство. Най-вероятно има доста хора, които така няма да са съгласни с това, което аз правя. Но вижте, както казах, аз нямам опит. И с това, което мога да бъда по-полезен, ще бъде в продажбите. Да ви обясня как да направите анализ на пазара, пак чрез изкуствения интелект, за да може, нали, съвсем реално вие да установите една цена на вашата продукция, която, нали, в края на сезона ще бъде печелившо за вас. Тоест един вид как да си направите сметката на тази оранжерия. Оранжерията вече е построена, както виждате, капковото напояване е поставено, но в следващите епизоди ще ви разкажа така съвсем логически, ако и вие също никога до сега не сте се занимавали, как да създадете една такава оранжерия от нулата и как да си направите цялата система, за да може да ви е по-лесно на вас. В случая моята система има торосмесител, има и капково напояване. Този торосмесител така използва само течни препарати, чрез които, нали, чрез тази система аз използвам капковото напояване да наторявам също растенията. Ще ви обясня също откъде съм си взел сорта, така, домати, които гледам, и с какви хора комуникирам, за да може, нали, така, в епизоди ще ви обясня също, нали, по-нататък за ChatGPT, че той не винаги дава правилната информация и иска така човешка намеса или много така по-сериозно критично мислене, т.е. да не вярвате на 100% на това, което ви казва. Това е за проекта за сега. В следващите епизоди ще започнем от самото начало,
като малко ще ви подготвя, нали, самото начало, като мястото на оранжерията, къде трябва да бъде разположена, какви са най-добрите, нали, така, най-добрите условия за гледане на домати и така нататък. Доста информацията, най-вероятно няма много само в един епизод да я обясня. Но така, епизод по епизод, вие ще разберете малко повече за проекта и как може това да бъде полезно на вас. Благодаря ви много за отделеното време и ще се видим в следващия епизод.